Между другото, в канала ми има клипчета от 2 часа как сме цъкали. Което е най-с там. Да, бяхме гледали с Биби Май. Да, тя ме каза. Ти що не си сабскрайбнал, бе? Добър, доста добър. Дайте линк да ви е много клипчета. Е, сега ще дам с това. Е, сега ще дам на това, на стрима, че пуснах друг. Линк на стрима и ти ще видиш профил там и там са клипчетата. Good as a question. Защо не съм субскрайбил? I will do this. Thanks. In a bit. Okay. Даже и от двата акаунта, ако искаш. Ей, добре, искам да. Мамайко мила, мамайко мила. Watch my back. Watch my back. That is the plan. That is the plan. One. О, то как го взех, почти го не го виждах. Това е. Сенкс. Сайд? Найс. То преди малко разправяше кедо читър, кедо не знам си какво са солизи. Амейзинг. Това доинг, блядь. Вер гоинг. Ай, това City one more. One short. City last. Ooh, to flick. Ooh. Oh. Дани, видя ли го това, брат? Защото видях, че си писал. Да. Брато. То тебе, тебе стримът е само 5-6 секунди по-късно, много малко. Найс. О, аз те чувам, аз те чувам на стримът ти. Да, еми да. Смисъл, той е гейм аудио и микрофона ми, да. Найс. Да. Nobody. Nice smoke. Ей, какво са това? Какъв някак това, блядь? Nice smoke. Really? Рада. Не, не сянка. Бат, ако може с 5-10 даната малко да се смея. Shut up, ing. Е, сега го спектейтвам. Е, но то са ширан, да, не. Ти играеш с... Омага, ти играеш с... С CV... Не, какво беше? Right hand, zero. Да. Свикнал съм с left hand. Интересно. Да, доста. Много малко е гад. Интересен, блядь. Very interesting. Аз геш къде е? Той ще е сервера, ма не говори. Ами той е така от 2 часа. Shut up, man, idiot. А, може. Throwing
Пак ли няма никой на А, брат? Еклер, еклер. Блядь, пошли на А. Авап, авап на... Авап сити, блядь, авап сити. And short. Джунгл один. Юнгел? Юнгел. Юнгел. Коннектор есть. Стига, да. А да с учём на Дани. О! Охо! Ох! Изи ключ. Изи ключ, вратиц. Между другото, в тия клипчета, които са супер дългите Road to Global, мисля, че сме всичките. Вътре. Май сме петима, да. Да, петима сме, да. Изи ключ. Изи ключ. Къде? Негатив. Кажи къде е Буку. Бате, ми пресеше стерс. Блядь! Поне асист. I'm planting, I plant it. No, no. Барахат, ти от ли си? Що ще ме ръчне? Имат бомбата и връшват, брат, what the fuck? Не знам. Имат бомбата и връшват, брат. Кой го лупва това? Не знам що се лупна, нямам идея. Че да ще го фаем на този смок. То не се такова. Какви жени бе, само това беше там. Много ниско го меташ, бъде в къбеш. Да, да, нали си се натиснах без да искам скок. Само майка ти. Само майка ти. Ока флик. Оооо! Нати! Нати! Нати беше наистина. Обаче умех. Що ставате? Да. Нашия. Става Counter Terrorist Win. Брат, тия са много слаб. Вашите. Такива са. Така е. Брат, тия са много слаб. Я покажи скоро, Хриз. Ай, ти показвам. Но само 3 секунди, реално. Най-хуй.
На Twitch е много повече. Ама тук ме кефи, че се запазват. Само 3 секунди, реално. Да, като видя. Да, да. Купи си пистолет, да е. Имаш пари за последното. One taps, all one taps. All one taps. Не. Негатив. Сър Стенли, ха. Сър Стенли. Добре, аз вместо да ви гледам тъпи стрим, ще го оставя на мют и почвам да загрявам. Играва се. Много виждай стрима. Че вчера, братле, брат, дана до вече не беше тук. Бях ботъм фрагър под Биби два пъти. Под Биби? Да, братле, бях много след вчера. О, как, брат? Чак, че това беше вакшот. Ма това... Това кога вчера, бе, брат? А, те би вчера... Едната... А, не, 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 с Биби, с тебе, с тебе и с Геш вчера. А, да, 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 защото... Бях два пъти ботъм фрагър. Да, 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 виж как съм застанал, брат! Виж как съм застанал! Виж това съм аз. О май гад, видях не. Аре, Дана, хедшот. Дана, ти по-високо можеш ли да имаш или? Брат, не е толкова ниско, не се притесняй. Не му имвам в краката, брат. Да, малко под тях, по-скоро. Да, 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 е така ми е камерата в земята, брат. Абе, глоби е мен. Не глоби, пожалуйста, блядь, пошли набие, пожалуйста. Пошли бебе. Брата, къде е бебе днеска? Пак излизам. О, в братле, това момиче няма да се спре, бе. Да, я ста се. Не, тя има живот за разлик от теб. Цяло не съм навън, къде е смешник. Хей! Бях с Геш. Бях с Геш, малко запознаваше ме с жени. Найс. О, нати, нати, е. Е, нищо не стана, брат, да. Абе, ние с тебе трябва да се запознаваме, Дани. Бата, аз съм тук, когато кажеш, а ти имаш да спро. Аз сме човек, да. Без работа, когато кажеш. Да, точно така е. Нямам работа, нямам да скъл, аз съм безработен и даже съм дропаут вече. Да. Няма лошо. Еми, имам да скъл, да. Ма той Геша, бе, ще се съберем. Е, не бе, но ни уикенда ще правим нещо, кака. Ке-ке? Аз за уикенда съм много новит. Да, яс. Събота? Добре, бе, когато кажеш. Окей. Ма трябва да се разберем да сме окей okay всичките. С това да. Гладиш. Ще те карат да ходиш на казино и брат, няма да пусна. Не се продавай. Кеш с тебе, аз пък кеш. Стана с тебе първото нещо. Ще е там. А, какво? Дана, брато, трябва, ако мога където да помолим някакси да отсветат рулетката с CSGO 500 цветове. Брат, има още колко няколко месеца и ще мога и аз да идвам в казиното с вас. Кога? Кога имаш преден? Април. Ах. Блядь. Оу, one taps. Да, по-спагал се. Бата е в челкна, да. Блять. Трук, мен, трук, блять. Трук. Юнгер. Много ме кефи обаче как в дескрипшена автоматично си поста спецификациите. Не съм го правил аз. Верно ли? Да, не съм го правил аз. Найс. Weird flex. Окей. А, какво? Вато е интерес. Защо ми щупи прозореца, бля? Исках аз. I am offended. Изби, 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 изби. Изби, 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 help me, please.
Оби имен. Кьопинг блед. Бе, как на зехнито един? Споко, яс няма. Знам. Ааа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 a. Някакъв такъв много бъдхърт ми излезе. Доста. Не знам защо. То е някакъв немец. Така ли? Ми, по това, което... По акцента му, да. Има, има астрализ в името си, не заслужава респект. So you're not all what all means? What? Не го ли чуя, аз не слушам, аз... Аз загрявам. Ало, мен, why not subscribing? А ти имаш много... Ти не можеш много subscriber, бе. Yes, thanks. Айде, аз абонирах за тебе, вече имаш 15. Аз ли? Да. Thanks, аз ще subscribe на яс. Ще изгледам клипчетата. А, бе! Изби, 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 лоби, блядь. Аз имам много тъпи клипчета, каква е, бе. Чувате ли? Блядь! Е, здравей. Аз съм в Дискорда от вчера, брат, какво подявалите? Ба, ти, добре си, да. Играте ли? Да. Не, те играят, ама аз още не и сеща. Ми, аз ще посиря малко и ще дойда, като свършат. Аз игра Deathmatch, бе, ще помадеш. Ще посвиря малко после. Добре. Just push. Е, геш, бах ти предателя, не ми гледа стрима. Нали, бе, ти смешник. Да. Къде е то? Само най-големите фенове го гледат. Аз още не съм го спрял. Няма ли нищо? Ако е втория зрител освен нас? Не знам. Мис, мис те. Бие, бие. 100%. Жалба на игрока. Так му пише в чата, човек. Какво пише това? А, бе, пак бе, пак бе, пак бе. Окей. Изби, изби, изби. Степ, изби. That's what you always say, but you know what they always back? Shut the fuck up, изби! You fucking sound like you have a cock in your mouth. What the fuck? Roasted! Destroyed. Oh, it's my cruise. Елег. Колко му връзва на това момче, не е unbelievable. Зе фюзен. О, тук имаш някакви препоръки, найс. За Emerald Forest Hotel. Аз ли да? Да. Emerald Forest Hotel не съществува, това беше Uni Project. Аха, ясно, окей. Не, защото звучи като, да, истинско име. Да, ама не. Да, давай си го измислям. Thanks, thanks. Получих доста ниска оценка на моя учение. Що? Верно? Не, ще ме накраниха, не знам. What? Но той беше, това ми беше последния проект миналата година. Беше, юни беше 35 градуса хладни, бате. Колко ме мръзеше да правя втори, такова, как се казва... Project, да. Поправително, че... Аха, поправително. Повишително, не поправително. О, да, да, да. Мама мързеше и бях някакво, я се бе, майка там. Просто си се какво. Сука, кука. Throwing flashbang.
Ова не. Flashbang. Smoke. А? Факен, сука. А, дропнах бомбата ти, така че другия беше. Да, рампа още. Така че... Run for your life! Yes. Run for a strun. О, бомбата ви трябва да е тук. О, бием, Ян, о, бием. Сам пак ще почне тоя. Да. А, мога да ти дойде, бе, така че. Просто внимай. Това обаче не се обади. Факен, блядь, да. Той е на Б, човек, аз викам, че е на Б и той... Not toxic, oh, man. Избей, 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 избей. I'm not kidding, man. Two more, at least. One. But yes! Блядь! Poor Pep. Pork bell. Bat wing. Yep. Go, go, go. Ah, check out cocktail is what to go. Водой, мен. Идет, мен. Блокинг, блядь. Кик, блядь. А, давай, давай. Исэ, исэ, исэ. А, я тут не мой. Ван юнгел, юнгел пурил. Юнгел, а, вы пей юнгел, мен. Авап. Флэшинг. Флэшинг, гоинг. Юнгел. Юнгел. Behind you, окей, окей. No, no, no. Nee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 e
Reporting griefing, man. Reporting fake info, man. I fucking trusted you, man. Roger that. Never again. Yes, man, I thought he was city, I got told. Sorry, man. Okay, okay. No problem, yes, he was jungle, so... Jungel. Беше Jungel, така че можеше да отиде цет. Нашия го пратиха обратно в първа класа. Да. Пратиха го обратно в цета и паса измисли флакет, блядь! Йобана им бот, блядь. Оби. И сато, ай, не си всички на ПВ. Пати, идиот. Оу! Оу! Този е трима. Аз се сега. Авап, искаш ли авап? Искаш ли авап? Ааа, пупуя, блядь. Ааа, чекам. Hold up, son. Cover me. Искаш? Да, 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 да. Ааа, спасибо. Let's make this Reyes rain. Нашия там ап, просто... Се изпари, човек. Просто се изпари. Кой даде мне? Не знам. One A. One mid, one mid. Underpass, I think. Nice one. Okay, maybe A.
Maybe. Just maybe. Блять! Вася бок. Сити, ван сити. Ван нинджаси. He is behind you. No, CT and under pilot. I know, Brett. Човек! Един просто ми изкара ангелите и ме стресна. И аз някакво супер такова инстинктивно натиснах 3. И просто му излязах на човек пред лицето. Съм като, оу, шит! Fucking bitch. Fucking сука. Блять. Троллинг. Why троллинг? Блять, мем. You speak Russian? Yes, Kodova, bliat, my suka. Very good. Thank you. Can you teach me more? Yes, yes. What do you want to know, man? I can do the big translate. Roger that. Move it, son. Некво соси хуй means I love you. Соси хуй, пожалуйста. Да, да, да. Имам бомба. I have the bomb. Мула! Какво копали ти от ли си? Один на АЕС, блядь. Да, Зека си бомба. Какво копали ти? Бате, не, просто не знаеш какво е. Да, това е най-хай-пич войса, който съм чувал ever. Бате, не, трябваше да е още по-хай-пич. Палац. Палац. Хора, айде да играем надлес следващата. Айде, брат. А, искате да играем влакче? Да, тихо малко само. Блядь. Окей, окей. Behind you! Крис клъч. Ох! Изи! Оу, one taps. Yes. Изи, блядь. Изи, блядь. Между другото, не е с ново закъснение, това е найс. Давай, 3 секунди 4. Да. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Hey, a lot of guesses. Ей, бе. Заслужава. Що бе? О, не беше ли добър? Моб стикер. Моб стикер, блядь. Моб стикер, блядь. Блядь. Ай, стига! Найс джамп, Крис. Блять. Not good, man, not good. Руки, кик, кик, кик. Клуч от сиц. No money. Бля, тя има по 30 кила. Кой, бе? А тя двама там. Е, как че е говди, бе? Изби, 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 флеш, разблядь, обе. No kidding, no kidding. Изби, блядь! Ah!
Ебать, блять! Nice spray, Chris. Man, shut the fuck. Go easy, win cut card, please. Не купувай, не моля те. Некой за последен, давай там чека. Купуваме като за последен. Не, бе, как ще купиш, бе, яйцо, бе. Бле. О, я тебе не купи. Уз. Помогава ти трола. И то. Ему съм бъде то. Избей, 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 флешаш, блядь. Деплоинг флешбанг. Мате. Блять! Минус 50. 95, блять, 5 HP. Използвай го това ПДВ да се дефюзи. Го дефюзинг, блять. Yes, GG, man. О, вие бихте, найс, ГГ лопа. Да. Идо. Те се убият, не, те се убият. Да. Омага. О, не, what the fuck? Загубихте ли го? Не. Просто нашия беше... I guess we got that mess sorted out. О? А? Ще ми дропна ли нещо? О! Дропна ти нещо, найс. Дропна ли ми нещо? И това съм тук, да знаеш. Айде. Аз мисля, аз продължавам. Ооо, HGR Machine, бате. Идваше? Аз съм тук, да. Що не гледаш стрима тук? Що си сири, брат? Fucking bitch, why you bully me, everyone asking? Наверно. Я? О, еба ти бруталния скин. Между другото. Колко? За колко милиона? 3 цента. Не, не мога да е 3 цента. Някой ще покани ли ги, защото той винаги е офлайн? Не мога, той е офлайн. За 4 цента. Кой е това? А, да, добре, да пуска. Ако искаш на надлес. Не бе, не, пускайте дес 2. Да. Ако не сме петима, брат. Ние ще активим четвърт, няма проблем. Не, четирима ще се правим, но да запускайте. Не, четирима ще се правим, не спокоя. Трябва. Данка днеска не ни върза на карти, но сега ще ни върже. Е, братле, то Мария ги редеше като не знам. На карти или на картинг? Играхме карти днеска с Данката. А, Дъзве, искате, така ли? Да, Дъзве, Мирашка, Инферно, нещо такова. Надлес, че ако искаш. Надлес, че надлес. Дъс две. Играх на карта в най-мизерното барче в София, брат, ма ефтино. Барче, върто, то не е бар, то е дупка това. Ама ефтино. Бате, това е наистина най-дълното място, което познавам в София. Ама ефтино. Да, верно е, но ефтино. Мисъл, те друг да ще пиеш в центъра с тело за 2,50. Да, така е. Добре ми влезе на финансите, 2,20, старопрамен. Пам, пам, пам. What? Стоп, спред. Go starting, man, without. Eight. Go starting, yes. Starting. Go starting, okay. Матея, ти тролвете, аре. Не. Блядь. Аре бе! Аре бе, какво наприва, Дънка? Верис, мен. Върво... Вай влачен, като... Дънката е като Уилямс. Беше последен. Вече. Гешка, чао. Качао. Аз всички руснаци тогава са фета, брат.
Бърбават собствения отбор. Да. Какво стана? Не, не, направо ми сървеш като го видях това, брат. О, Данка, това какво видях? Скриншот пращам. Христ subscribed, мен. Леки. Thanks. Айде, влизайте, стойте. 5 мин. Масив проблем. Сега ще има Христ subscribed и от друг акаунт. Вижте какво прати в групата. Секунд. Що ми заби това, бе? Бахти тъпото. Христ subscribed. Какво се случва с CS-а ми? Крашна ти, защото имаш два нови subscribe. Не, буквално всичко си работи в него и ми показва колко FPS има и такова, ама не мога цъкам нищо. What the fuck? What doing? Да, но виж какво прати, бе. Виждам, бе, гледам. Да, видях го това днеска. Това за това не е реално. Как ще е кофти, бе? Това е... То си му отива, бе. Ааа, о, брат. И само капачката за газовата, ако може да видя. Да, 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 да. И буквално с every other client. България. Looks amazing, yes. Yes, yes. Влизам във Facebook и първия артикъл, който виждам е... Как ни лъжат гумаджиите? Да, аз го видях, бъд. Съкъл. Точно те ли? Съкъл лъжат такива без съкъл. Тиммейт, гляд, слиши ти? Да. Брат, нещо, интернета ми почина като в Холандия. Интернет ти е Уилямс. Брат, какво стана? Не знам какво стана. Уши имам, бате, 200 мегабита и изведнъж умря. Да. Като надеждите ми да си намеря приятел. Това те стига, бе, тая телеприята. Още не. Коя, бе, геш? Дълга история. Да, бе, каже, има време, казвай. Айде, бе, да, така ще начакаме. Да, смисъл, и без това ще играем 50 минути, брат. Не мисля да е по-дълго от това. Оставете го мисля да намира, не го пресирайте. Не, бе, геш, казвай, в моментално. Брат, трябва да ни кажеш, ние сме ти приятели. Ще ви кажа, когато е готов, стойте го. Геш, готов си усещам. Стига, бе, Геш, брат, ай, кажи, бе. Брат, ужасна ситуация, между другото. Да, оставете го, стойте го. Това ужасна ситуация, ще не. Не, са. А, те остави го, нали? Брат, я много въпрос. Погадна ли е ситуацията? Моята, каква е моята? Еми, и тебе се отрязаха по доста сега. А, е, да, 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 така е, така е. Ама поне моето беше знае какво става. What? Геш. Какво? И аз и Тулс. Много съм бък. Тук сме тук да те чуем. Да, и да, да те разберем. И слушаме те. Аре, брат. Това просто... Не се коси. Тук сме си, братче, да, не си да, те. Да, брато. Тя че въртат се с го 500. Брат... аз не съм си колекнал това. Можеш да правиш и двете неща едновременно. Да, да. А? Имам още една история за твоята колекция. Аре, кажи. Кажи. Писах на една мацка са... Тук, пускайте да играем бе това. Да, писах на една мацка... Писах на една мацка вече дизастър, хора. Да, нали? Добей, какво стане? Писах и викам, аре се вим. Така. Та седмица. И тая вика... Ей, какво? Брато, и тая вика, май няма от тази седмица. И никога повече. Аз викам, добре, следваща. И тая ми отговаря 8 часа по-късно. Ами, аз нямам чувства, така че по-скоро няма смисъл се виждаме. О, това е много кофти, брат. F си на чат, брат. F. Буквално F. Това ти кръка съм. Ужас, брат. Но сад, но сад. Да. Блядь. Вау. Не само ме въртат заеви. Това ти да ги въртиш, брат. Бате, опитвам се, ма само ме режат. Къде така ти слеза аксепта? Геш, като ме запознае сега с една мацка от немците, няма да режа, брат. Бях гледал едно такова... Що те режат, брат?
Какво си гледал? Гледах едно меме, това е едно, ти питаш момиче, искаш ли да излезем да пием кафе? Не пия кафе. Добре, да се видим, не се виждам. Не се вижда. Да. Абе, Дани, що те режда, брат? Брат, не знам, къде знам. А знаеш колко си тича, брат? Да. Брат, това не знам дали ни си не окажеш или се баваш. Секс бист. Брат, ле, тихо е, тихо. Какво е, брат? Хикс четворка кара, момчето. Е, да. Сваляй. Що му кара хикс четворка, брат? Пред дискотеката, а? Те не разбират от коли за това, там е проблема. Как не разбират от коли, като видят BMW, брат, и са твой? Батек, толкова много се го вижда и толкова много се някакво. А, каква е тази кола? Аз не разбирам нищо. Викам, бате, стегни се. А, бате, тройката дизел, сега ще видиш какво прави на хора. О, да, да. Да, ти затова имаш гадж, да. Но знаеш как да ги върти. Моля ти се, аз карам Opel. С турбина. С турбина, да, той ако нямаш тази турбина, то... Умрял. Аз нямаше да мога изкарам под гаража. Да. И Шотана, важното е точно това е. Когато са до тебе в ниските ти моменти, ще бъдат до тебе и във високите ти. Нищо. Аз... Са поне е зимата, да се прибера, ще карам или А4 или Тигуан. Едно от двете. Защото във опава няма летни гуми. Ще си правим share ride планата, един до друг, а? Добре. Ще правим Audi vs. BMW комбинейшън. Срещу чипо съм голф. Едно е 9 теди. Е да, с колко червени букви. Червено, те червено, да е червено и баплю. Не, междуто всичко е сиво. Е, слаба работа. Мене на CDT и то мисля, че татуиите са червени. Сериозна работа, бе. Бате, то заради това имаш гаси, казвам, то ясна работа. Момчета, дайте си купуваме по едно... Всички опели купуваме, брат. С червените букви. Ама инсигния. Как инсигния, бе, астрата? Opel Kadett. Opel Kadett, да. 30 годишна кошница. То си баш кошница, ма. Да. Брат Геша с Land Cruiser ги подмокри, аз съм сигурен. Да, така е. На второ дърпа, да. Е. То ставаш и да не дърпа, Геш. Абе, не е изключено. Е, брат, 20 годишна кола, какво искаш? Не, брат, не на 20, а на 18. Добре, окей. Не я оплиждай, брат. Добре, брат. И тя има своите чувства и масла, брат, сеш. На, брат, си. Need assistance. This is the end. Get back! Auto is 40. Да, да, шкараме кейсове. Не. Да, да, брат, тра. Нямам пари. Днеска знам карта, като играваме карти, някакво чакам да ми пусне каро, при което аз съм някакво... Ай, ми почиша. Избей. Not be man, zero be man. Shot. Ето, ти сама се сам се правиш. За сега. Аз ще умре като куче. Кога стигнах тук? Е, бати рун девола. What the fuck, аз сега ще се обикалям, бати. И цел дай пет. Дай пет. Get back! This is the end.
Мате, днеска Геш ми беше много смешно как аз, ти и Никола разбираме тия бабки за CS и Мария просто седи и гледа тъп. Мали някакво, някакво като двика, като казваме пас на белот и преквест ме някакво, аз съм еко сега. Да, и тя някакво тега седи и ни гледа просто. А, бе, стъпки, колкото искаш. Лоуър. Ооо, what the fuck, намор те хъпним! Много са, много са, да, да. Алло, повипел, where you from, man? Where you from, guys? И после ми говориш за най-най-пич саунд, който чувал. Моля, моля. Where you from, Russia? Понять! Nice try, Dana, nice try. Какво беше това кил? Видели ли ме как ме кликнат? Брат, нашия... Към нашия мене ме намери с скал в глава, бате. А мене не ме не видя как ме намериш. Видях как направи задно салт. Russian Federation. Российская Федерация. Ты из России, блядь! Ты русский, что ли? Что? Я не понял. Чёрт лоуэр. Окей. Лоуэр, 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 табак. Лоуэр таннер, мэн. Есть, есть, справа, блядь. Лоуэр есть? Я тебе сказал, блядь! Смарт троллинг, мэн. Вай троллинг, вай троллинг. Дайте по-тихо, че кръмна хотите. Верно, аре. Push long, ба, push long, push long. Окей, а го лонг, мен. Бати бейтера, гледай от диго френа. Too late, run! На, по няма никой, гляд, по няма никой. Лонг, лонг, все. Минус 41. Минус 41. Що не го убивец? Е, убих тоном 41. Не, бе, той говори за други. Не ти, бе. На мит един, на мит. Танка, кола? Да. Ех, степът. Бате, ако ти кажа колко хита... Ах, знаеш колко хита имам на този? Пет. Да, и знаеш колко хита дамиш? 70. Не, 34. Пушлон, пушлон, пушлон. Окей, окей, го фаст, пушлон, пушлон, блядь, он ли пристол, мен? Плиз. Окей. Да, нас мелкни мира, плиз. Ест. Ест. Тенкс. Смоук. Хе-хе-хе. Эними спотят, блядь, эними спотят. Ай. Лонг есть. All long, all long, all long, all long, all long. Enemy spotted, enemy spotted. Минус 47. Бати ты фонарь, ты рышных сам. А, да, как ты забрали ты играешь? Братон, углагам играта си сяло. Ха, ты мы сделаха, бе. Ой, блядь. Ну, стикер. Ай, гайс, купуем, а. Бля. Слезки пурпл нуб. Пурпл нуб. В прямом смысле, блядь, научись играть. А чё дальше-то? Что ты каза? Вы что на глаз, бля? Флажки на Б, флажки на Б. Тук само куда. Да, не имаш и флаж, имаш и флаж. Не. Добра. Да, нижний. Понял, понял. Нижний, нижний. Бля! Къде, къде? Шот, шот, шот. Аз съртейка на. Ей, няма никой. Аз му казвам, че съхва той. Не ми вярва. Тихо, малко. Пушва шот, пушва чорт. Идат на. Ху? Да. Ех, аз имах два ме, ви трябваше умрете, а? Да. Понтва на другия шорт. Вземи още двама, бе. Легнат на сайт, легнат на сайт. Ръшни промената. Защо излизам преди да съм релоудно напълно?
Атака! Да, другия легна, другия легна. What doing, man? О, инпит, брат пит, брат пит, дефюзинг. Мало. Да, да, сигурно. Това не си го видял. Всичко ги видяхме и стрима го видя и завинаги на канала ми. Тъпо, тъпо, тъпо. Сигурен ли си, че заслужаваш този дефюз? Не съм убеден, че не го. И MVP-то, брат, а Геша взе 3 мал. Е, да, ама аз другия му съм дал 98, така че заслужавам. Да. Мазо хита СВП. Абе. Да. Да, на къде ще играеш, на кола ли? Примерно. Някъде там. Какво? Айде. Thanks for dropping a VAP, man. Yes. И тук стигнеш на бъто, ще си умрат 10 пъти. Zero. Бати геовете. Ще ме рейпнат от мид. Ай, мид. Мид, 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 шот, шот. Еще один. Наши ч... Ааа, на Б, на Б, на Б, на Б! Би, би, one, би. Лец. Бе, как ме? А ти шо гръж без заглушител, пак? Какво? Без заглушител, пак. Кола, идва на кола, идва на кола, идва на кола. Вземи второ АВП. Уиндоу. Да, на пейта, брат. Уиндоу, уиндоу има АВП. Вика, олал читерс. Yes, репорт, давай, блядь. Дроп, дроп, дроп. Фиолетовый дроп, пожалуйста. Чё тебе дать? АВП, пожалуйста, я тебе дам М-ку. Не, АВП я не могу тебе дать, пожалуйста, не надо. Блядь, я просто не могу. Ти от кога знаеш руски, бе? О! Геш, брат, убий го през тебе скетчот! Не си ги изобщо да знаеш. Брат, аз съм го забравял преди го. Чо не обзовеца, а? Не бе, добре го каза, Дани, добре го каза. Правилно си беше. Е, бавал се! Да бе. Не, вече ме удреш ме face security. Страшно много време немски. Пичуе, нищо не може казвам. Пичуе, пак ще излязе от дискордар. Брат, геш, цига. Молчи става. Минус 60, минус 60 на лор. Има МК долу. Има МК долу. Мочи тъпки, брат. Аз как ги чувам. Долу на лор МК ти пред тебе. Шот, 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 фиолетовый, блядь. Сам ты фиолетовый. Как не могу цель мне? Ага, бе. Излезет на шорт, где-то шорт здесь. Геш, а мы освай все были? Хас, ха, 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 ха. Я попасть к ним не могу. Они обзываются. Пожалуйста, фиолетовый. Я тоже, я тоже. Чё тебе, чё тебе? Эмку, пожалуйста, дай ему пенис. Дай ему пенис, блядь. Спасибо, фиолетовый. Я тебя, бля, люблю. Сюда и пока. Стига, что ты хитвали всякий рунд. Стига си сходил на бут. Добре, ще спра и после ходят на бут, кой ще ви ги вади. Ме, като гледам, ти си с един фраг. Прыгу. Е, все, давай, я попрыг. На мид, геш. Окей, окей. Вече е лаво, лаво, геш. Все понятно. Мид туби, мид туби, мид туби, гайс. Kiss my nuts. Убих един от по... Блядь, как ще му целил там? Да, скачай, да, скачай вътре по на теб. Много ясно, бат. Айде. Пленсинг, пленсинг. За това си си убих. Окей, окей, го дефюз. Не мога, не мога, блядь! Это читеры! Ужас, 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 Дана! Читак, блядь!
Так. Зеленый, ты не оправдал мою надежду. Следующий раз тебе ничего. Извини меня, извини меня, извини меня. Я тебя люблю, извини меня. Я попробую сейчас. Я попробую сейчас. Эйс, я сделаю эйс. И все это только ради меня. Да, ради тебя. Да, на борту се топ пик, не дам да имаш право да говориш, повече. Люк, скорборд, мен. БАЙАЙС! Със собствената мелка. Ти си под мене в скорбордата пак. Да, имаш един кил. И ти имаш един. Чуко, да е разбрал като мен. Ама аз имам 30. Тунел есть. Тунели, двама тунели. Четири, ще. Это Б. Дана води! Дана тъщи! Оп! Остри, носи, да! Фариш го, омага, моля те. Дана води, да е прикол. Виж Макси, между другото, много е да опадна ми се от тези 20 км. Макс. С Макс 7, бе. Арвай, Дана, вариш ги. Па-пау! Бомб хавинг, оби мен. Пожалуйста, го иди, бля, иди, бля. Уи! Вашко. Добър тъно, явно. Окей. Дана, гледай мид. Гледай ще ти гледай другото. Локи. Кликни там. Крисове. Как сте при фаер не са? He will never expect. Найс, геш. Хорош. Хороший, блат, пожалуйста. Фиолетово, я тебя люблю, ты очень хороший. Ебой. Ебой ли казал, кво? Като ебой. Флашка на Б. Вече са out B. Out, браде. Само един. Има смок на Б сега. Имам още един. После Б. Окей, каминг. Full point. Коминг, мем. А? Още умряха, бомбата дропна. Да, човек, много добър. Какво пише, брат, не играем, уседно да пише, брат. Да. Да, бе, доверно. Yes. Читак. Ебани. Ооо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 
Ицо, брат, колко пъти сме играли там в рейните Димо, прави ръмбуст и се взима неки килове. Да, да, брат, много добро. Много добре го... Ние го отработихме бързо да го правим. Да. Телетвай, поетвай, си скорборд, пожалуйста. 4.37. Не, бе, не, как ще спреш? 4.37, мой. Я с тобой, 4.37. Чего 4.37? Ничего не понимаю, что ты говоришь. 4 kills, 3 assists, 7 deaths. Тут 2 мона лонг, 1 тест. Лонг, лонг, из. Лонг, лонг. Никой не забелязва моя кил с пръстената с хедшот. Окей. Къде е Дана? Мит. Къде? Идва. Ицо, гляд. Ицо, гляд. Ицо, гляд. Ай, ма. Сакът го видя. Един на 10. Последен на 10. Последен на 10. Последен. Ара, бе! Да блин, какво по ми попало от говно? Говно. Не едни, просто не едни. Кикни ти. Най-накрая, 4 хедшота, брат! 4! С авап. Абе, Бенка, къде ти е хедшот център? Блин. Нула ли имам? Да, да. Ерон 400. Ооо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 
пожалуйста, что ты какая. Ничего, ничего важно. Как и важно. Все что? Шот, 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 окей. Ебаешь. Фиолетовый, ты откуда? Из России? Нет, я из Собинки. Где? Какво? Да, я с буквами, чувак. Где это, блядь? Это Украина. А, Украина. А, Украина.
Понятно. Кстати, вы с желтыми и вообще желтыми. Не, не, сколько ты сюда? Зими куда? А беше на Suicide, там горе е буст. Да. Блять. На миду один. Да. Беги, беги. Много добре си го правим рембуста. Да, да, да. На, дай два. Да, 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 лонг. А, да, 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 лонг ли? Да, лонг. 62. Лох АП один. Тук има един. Как съм? Сега 562 вър. I think. Това е това, дето беше Dark Seer. Може. Ох, как же мы наивно отзад. Без заебишь. Я по другой. Мы покупаем АВП и мы выиграли. Да на. Ай. Look at scoreboard, man. Look scoreboard. О, линки отгоре. Смотри, давай их просто убивать. Пак ми ги така през стената на бъд на митове. Ак да умреш там, пачка. Сади. Аз тебе те знам си трол, вече вече ги виждам. Ахаха, това не я видя много, но... Видях и кликнах. Той я видя. Не, за мной прыгнал. Не, не, видях я, не я видях въобще. Видя я направо. Лонг, лонг. Не получилось, не фартануло. Вообще. Момче уникално. Блядь, шо, тоже! Добре, да убих един на шот, стига колко са били. Поне двама, очевидно. Найс. Тъга. Пърси. Аре, бе! Имаш двама хитнати. На колко? Единия е минус 68, другия 45. Ох! Не тоя! Той хитната малко... Абе хора, този украинец има 11 часа. Ох! Да. Да. Със сигурност. Виж, лук скорборд буквално. Да, върто има третиран. Да. Айде си купил играт. Изи. Дани бот, ю... Еко, еко. Еко, раунд мен, еко. Yes, I don't. Да, да, добре. Бай, бай, бай. Дана, купуй, купуй, еко. Аз ще игра с петрусом, да. А пять попробуем или нет? Да, но я уже не хотел до врат. Стига, брат, как... Давай играем нормально. На Б нема никой, на Б нема никой. Ильке, Ильке. Рыж. Вонг, вонг, вонг. Аз те базу съм надявам да има. Рыжи. Вонг ест, блядь. Чекай шоты, я их с ним разберу. Смотри шо, блядь. Вонг, все! Пак си видел два мата, казал все. Да, гледай, гледай, три маса, брат. Четири мас бомба там. Всички са там. Блять. Геш, флашвам за да пикнеш, геш, висок флаш. Бог си видел от вълма. Ей, добре.
Za malo da poznaš. Nije neko ova, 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 geš, ova. Ova i dva na sajt. Kaska na kaski, brate, jedine s kaska na sajt. Ne, tepe na kvata me čakam, jasno, neko moja. Save me, maj. OMG. Difus. Nemaš vreme, brate. Imo. Ja nemam. Ja nemam. Nice try. Devera se 411 284 3. Kako je? Ама вико сейвуй, сейвуй. Pa ti znaš i tko je govoriš. Da, na drobni mi je MP9. Smrdljo. Ej, smrdljo! Bljaj! Ej, smrdljo! Ne, ne, imam podobro. Me rešaš na moj nam. Da, da, da. Ava posta, a kaži smrdljo za zažitavom, baj. A, bi. Ueba. Lok ima, lok ima, lok ima. Lok, bljaj, se один! Ara ubigo me, bro. Хуесос, ебан. О, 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 о! А, клинара! Я иду. Майко, лонга са трима. Блять, very low HP. Да, трима са. 94, очень low HP. 6 HP, блять. Вътре в пит один. Не, я его видел. Да, но ничего не сделал. Стигай. Тихо. Ток! На кулата са и двамата, да, навече мога ходиш пилс. Оп, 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 кешбот. Другия на сайт, другия на сайт. Семан булят. Найс, good job. Найс геш. Так я еще по нему попал, хотя там видна была только голова. Толкова се оправдава, че не е зел кил. А, взел двама. А, то мисля, че съм го убил на лонга, брат. Прео го стрелям. Блядь. Биби идва. Да, знаете. Че това ще ставам след? Уйоба. Що? Браво се. Защото биби идва. Дайте на лонг, дайте на лонг. Защото вижда скоро и на двамата, как е по-малко. Бате, аз ти казвам, че днеска и вчера съм трагедия. Вио, да. Добре, че, добре, че, добре, че да има тебе, Гердана, за не съм посреден. Това не е много трудно, в принцип. Още и, още и. Бе, не знам, какво е става, вие сте по принцип по първите места. Вие имаш предвид мене, нали? Не, да. Не знам, брат. Не съм баяст. Това, че двамата преди закахме Дани Бот, на чат сме раунд, бри. Не съм казал такова нещо, просто казах, че играта по-добра е от сега. Лен, Лен, блядь, окей. Хамош. Ауе, ей! Ало! Абе, ей! Смърдлю! Чакай да си сипа кола и ги почвам. И почваш да ни сипеш на нас, после. Да, просто да си сипа. Съгласих се. Има неща. Как че е кофти, бе? Как че е кофти, бе? Си и такова храни си. Петък няма да цъкам, защото съм в панагюрище на някакъв купон. О, мърс. Бебе, ти мене, кога ще ме поканеш на тия легендарни купони? Е, не, ще се само момичета. Долу, долу, лавър, лавър, лавър. Може да казвам. А така, да извали целият отбор. Пушло, пушло. Аре. 9-7, а също... Какво ще правя? Аз чувам само, че излизаш по цял ден, бебе, не знам. Шорт! Верно, положението... Абе, млъкни, бе! Нищо не мога чуя, бе! Да ти ебам майката, бе! Малко върху значи, хибаво! Окренец е, брат. Ми да, а е клир, в принцип, ако бе. А какво? Може да заходим ли към мина или да знам? Не, не, стой си там. Ще умре са. Ма верно. Ти читер се бой. Това има трима... Не съм сигурен, че има такава дума.
Един е шорт, един е шорт, кеш. Един че е шорт, че е шорт, ай гой. Шорт, шорт. Кеш, толкова е критичен, добре. Добре, ще съм аз да ти помогна. Ръмбуст. Чакай, чакай да го убием този шорт. Айде, давай са. А така, къде е ръмбустът, я го. Лоро, си ти, си ти! О май гад. Един нейт просто. Как не те уби, не знам. Брат, не знам, взех 4 кила, бах ти богам. И са дроп. Абсолютно съм слаб. Ти да видиш, Дани и Даната. 7-13-5-11. Телета бе, пит лонг, я флашко дам. Да, да, давай на лонг быстрее, блять. Те брат, последните трима събран няма килвата. Давай. Давай, телета бе. А, Биби има стрим, можеш да гледаш. Не. Викаш, я би го гледаш смъртливия стрим. Зади, какво иди, че ми просто малко пари. А, стрим, че е някакъв слаб. Да. Върху ли ме, брат? Защото аз съм слаб. Абе, гешко постана, бе. Бъде с по-спари патрон, нека те разбираш. Ван е скар. Ван сайд. Страхотен спрей бирал. Оля? Нищо. Ааа! Как бе, точно на шибанта му глава беше. Ей, да, дам дана, бро. Не е слава. Не е нужно да се обръв. Принцип. Ами не, ще я видя, ако не се бях обърнал. Да, иди, иди. Иди нахуй, блядь. Казваш му иди на бета и ми казва иди нахуй. Да. Интересно. Как ще ме? Как че е кофти, бе? Как ще ме убие това смъртли, бе? Една секунда. Аре бе, пурпел. А, бе. А, бе, ей! О, да, добро, добро. Яска. След тази флажка служавам. А, бе, гайс, събираме ли се в събота? Какво ще правим? Да, бе, аре, бебе. Какво ще се събираме? Бебе, каминг, да. Кога? Е, събота, ти нали, петък си такова. Ама, вечерта ли? Еми, ти си на лодци, аз също, да. Ох, еми, добре. Все едно да караме да ни готви, брато. Да. Айде от мен да минеш. Биби, какво ли си вика? Не искам да се виждам с тия смърдовци. Извини ми, айде. Как да им го кажа? Само ако си иска преди това. Не знам как. Да. Той ми е преди за по-оксин. Иначе, иначе. Дедмашница, каш? Ебой, да. Хе, кес, мен. Блядь, защо ме флашна? Амаш. Ес, лаз би, мен. Смотри, смотри, прикол. Я смотрю, я смотрю. А где был? Найс. Геш год. Помощ. Някой да смокне или да плашне. Тъхнат. Или да разсеят, или да разсеят. Малко е, Дана, малко е. Да, найс. А, накар, накар, Дана! О май гад, бъд гея. Един хит, един хит. Шест. Ох, не мога. Киц. Киц няма никой тук вече. Питам. О, не. Нашия е стробат. Ере, давай, ключ, ключ. Той сам, блядь. Ключ, ох, о, давай, давай, Фера, давай, я тебя люблю. О. Давай, наш
Сиди, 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 сиди. Элеватор беше. Бомбата е на мисата на лонгро. Nice round, boys. Ликата, че това... look scoreboard, man, before reporting for griefing. Yes. Богдано ви нося задниците. Брат, имам 18 прагарите. Аз имам 27, брат. Брат, имам 8. Спряхме ли да си мерим пишките? Аз имам 13. Положително кетяр. Брат. Мерси. Да, на спок, да би бидо се, сега ще вземе потъм фрагър мястото. Няма. Край. Бъде, само ние двамата имаме положителен кедяр, сега като го казвам. Не за дълго, аз си оправя моите деки. Какво е, биби? Те, си, нищо. Окей. То всеки може... Кво? SSG срещу АВП. Не и тогаш. Ако е стал? Ага, да? Не, тук няма сърта на река, само CT. Няма ли? Не, само CT, брат, само CT. Но казва Sugar, казва Sugar, пак е добър. Флашинг. Не колкото сърсте на река. Е, това е, брат. Флаш асист. Good job, Дан, на екран е си useless. Ха, амезинг смол, както ги няма, мисля. А, сайд, сайд. Сайд, сайд, да, браво, бе. Гофлянт, зелени, блядь. Зелени, блядь, ги... Значи, сто, окей, гуд. Айде, вече ясно с позитивно KDR. Сега ще го променим, това някой да го гръмне. Дана, не знам как успея да направя дабл от твоите килове от нището. С, може би, 2.5 пъти повече часове. Don't be salty. Абе, Геш, ти колко часа имаш, брат? 2.400 почи. Найс. Аз имам повече от Геш, което е много тъжно. Бей факт, такъв ми е скилла. Да, доста е тъжно. Ти колко часа имаш? 2.500. И плюс имам още 100-200. А ти се сети, че някой от тези 2500 сестра ми ги е навъртяла. Аз гледам Даната, моля би ми. Давай, Дана. Да, аз съм 2300. Аз съм с 2300 и 700 на двата канта. Ейс. Найс вам. Ейс ключ. Ейс, ле-ле-ле-ле-ле. Ха, бие бие. Аре, излез си тебе да те таковам сега. Такова е го. Ама давай по-бързо, че свършихме. Наред. Чакай, че ги пръскам. А вие хефя нещо. Домачите ли? Нема такъв смърт. Нема, съгласен. Той пънк те записа, брат. Абе, някой гледа ли ми стрима? Не. Не. Да. Не. Кой ще ме гледа на мен? Да. Мисъл... Да. Е, сега свършвам 2 минути. Хем загрях така доста добре. Ма, ще ги цепиш. Леби, влизай, мен. Going. Чайте, че ги пръснах тука. Е, добре. Това ще им фигата колко си ги пръснах. А, имам хилчот, what the fuck? Слушам и не вярвам очите. Как се използваш с хикс ли? А, не. Да. С хикс ти биеш инжекцията. Да. За
гледаш чата, пет пъти сме инвайт, нали, биш? Аре, Диви! Ей, идвам да е, чайте, че се кефа. Веднага. Бе, беше, панката ще инвайтнем, ако не влезеш. Не. Той е слаб. Мабе, ум. Ето, 40 секунди. Бебе, днес. Да се изкеф, че съм направила някакви килове. Горката. Милата тя. Не, не. Вадоек, мен. Ветинг. Алло. Сори, мен. Аз ли да му кажа? Той знае, той знае. Окей. Чай, кво? Вече сме 5 човека. Wait, what? Ха-ха, той знае, бе, добре. Е, аз му писах групата сме 5. Синал ли? Айс, кто? Да, синал. Факен беш, блядь. Сука. Сори. Аре. Как лев на без да каже нищо. Да, да, брат, без да каже чао, Барти Глобяна. Сад... Сад късбат. Не, моля те, не е токсик чат коментарите на данката. Пет годишно момченце занесе Херин в училище, карал го да се чувства като Спайдермен. Какви са тия гипчета, които праща? Малко е, малко е, малко е солти. Тъпо ли му стана? Пунка. Пунка, ба. Пунка, пунка. Я му напиши пунка. Аз съм пунка, между колкото корето, като му пише и пунка, брат. Виски пунка, пунка. Пунка. На бдже бдже. Как да се реш на бдже бдже? Бдже бдже. Е, това съм аз. Любите терапа не си ги стигам. Да, мечтото, я също да кажа. Да, как ме спевах. Заради вас дропнах. А, е, добре, къв ранг беше преди. Я дай скриншот. Искаш ли? Да, искам. Аз съм добре с фотошоп. Това е трудно да ми кара. То пък много трудно да е. Бухи. Аж от моста. Мразя някакъв път нека не по 5 години. И ми взема пет. Няма такъв бутук.
то, ама някак се разумее цикава форма па се скара. Ми, он ти знам. Айде, момчета, стягайте се, не се излагайте пред Биби. Абе, този има електри хай, брат, вижте има електри хай. Брат, това е 5 евро. Брат, уникално е, аз го дам този. Бра ли 5 евро? Не знам колко е, не, брат. 5 евро, да. За рождението. Не е много повече от 5 евро, в смисъл. Геш? И без това няма да бъдем повече. И в България ще оставаш последни нощи, не знаеш. Ми, май да за сега. Стия Хермиан. А то Никола? Той май ще ходи в Германия. Защото и в Чирване ще ми обясня, че ще ходи в Германия. Е, те много са се надъхали за Германия, знаеш. Какво? Много от нашия клас са се надъхали за Германия. Е, нормално все пак, още немската. Да. Утре ще се върна с... Може би имаш прав. Okay. Не, няма да решим чертората. А, го е, асло, го смокс. Come on everybody. Come on everybody. Но всеки. Бъде, що съм сам на АТО, както винаги. Ей, те са трима на АТО, майко, аз съм починал отдавна. Прибрах се спокойно, отивайте на баре. Трима са на АТО, отивайте на бъд двама са. Добре бе, гайс, какво правите? Координейшн. Това ти бейтерите. Изби, изби, бленци. Стикер, блядь. Ка! Моля? Те са 7, бебате. Ето, флаш е на 40. Е, добра. Моля? То как мога? Swap round, swap round. Come on everybody. Яде ми се. Пистол Биби. Хе-хе-хе, добре, добре. Аз ще позная, Мазен Дюнер. Мазен да, ама не Дюнер. Принципно фантазиката е тук, ама. Как ще е тук? Оу, прати ми е на фантазиката. Хе-хе-хе. Ой, омей, обате, моля. Не, да ми се яде Дюнър. Моля сме толкова за това. Waterfalls, waterfalls. Давай, Дана, след тебе съм. Винаги съм след него, брат, никой не ръж. Бата съм стрекиран първи. Да, да бе, да. 100%. Абе, карда е на ливото по-прасе. Добай, на тоя колко съм взел. Добре. Джангъл е стяр, джангъл стяр. Уфаш. Деп, сега. Крипса ли? Крипса ли? Крипса се взема оръжие, ама не успея да намазва. Толкова е. Е! Еще един юнгел, един юнгел, един на стяр. Репортинг. Мак 10 на трипл. Да, Данка, добре, че има загуна. Един кросна. Да, добре, че няма заглушителен, че щях да го махна, брат. Стерс умря, другия джангъл, джангъл, джангъл. Найс, бате геш то енгъл, но го обичам, бе. Има някакъв хляб в тебе, Хрис. Окей. Мерси, мерси. Геш, искаш и това. Уй, блядь. Геш, искаш и го? Курио. Скаута, или не? Това не е скаут. Скаута и го е под тебе. Let us stay together. Stick together. Мама, бати тоя енга, който ми го показа, уникален е. Ей... Лохак. Хацак? Come on everybody. Този енго е лохак. Юнгел ли има? Окей. Найс, геш гот, брат. Геш бот, брат. Хелпните ми... Бабе, човек, как те хелпна? Аз или ще хедшотна или... Да. Или него ще хедшотна. Аз ще разбира. Няма in between. Аре, бе. Има ли някъде по-дисент оръжие? Yes, no. Това беше с скаут. Няма. Коннектора, бе. А, коннектора, какво ще... Това е.
Я под таймом. Со свой бац, ты... Прайм таймаут. Идем си взема яда, это все възползвам. Найс. Найс, айд. Нещо за на Ландо Норис ли гледа някой? Не. Единственото, което ми кефи от това състезание беше, че Гъсли е втори. Брат... Ти си твърде Ферари. Кой стига, кефи се и за Макларан, кефи се за Сайнс. Аз ли бе? Подимам. Не, геш. Е, кефа се за Ботас, брат. Аз съм супер хепи. Аз съм супер хепи за Сайнс, ево. Дай за него, да. Само ако можеше първото място да не е това тапака. Ако можеше и той да крашне някъде. Да, точно, да. Крашне ще бъде, ооо, така Гасли първо място. Защото цялата Холандия сега празнува, а Холандия как празнува, аз страдам. Ти да не си студент в Холандия. Бях. Дропнах, сори. College dropout. Как така беше? Вадуй! Мо, господине! Ама това възможно ли, млади момко? Защо би направил такова нещо? Стерс. Один. Watch City. Госпонка бе, тапанари. Биби АФК, райте АК. Е, дойде, ето е тука. Искам аз бе! Няма таймаут. Брат, набих 4 каски. Вижте, 100% хедшот все още. Знаете, че животните бяха главни и се размахаха и пет, който ходим. Може да си свинченца. А, да. Али всеки път, като се отвори хладилник и тия... Не, поводя. Цър. Нещо цуваря. Оп, сори. Добре, не. Просто ми зремо, а. Ау, бе. Кво ти е направил геша, че го боцкаш в дупето, брат? Не, ето просто е сварък. Е, стига, бе. Геша ли задните му части? И двете. Е, развали си хеджет. Не, един палас. Палас продължава в палас. Стерс. Какъв този тайминг? Ти хеджет. Стерс. Аз ви гледам паласа, пуши да ви гледам паласа. Паласа ще ви дойде отзад рано или късно. Ма верно. О, защо бащата на някакъв бивш ми е пратил покан? Не знам. Step that. Сиди, последен. Има АВП, тук геш пред тебе. Дяди, АВП сега бок. Мате. Ама дяди Васа няма 100%, о, не вече не е 100% тъжно. Ама дяди Васа има 7 кеди. Easy work. Слаш, важно на крайни играта. Хайде на вакансия, гайс. Брат, важно е да имаме килове и да спечелим. Двамата трябва да спечелим. Да, за да спечелим и двамата трябва да правим килове, съгласен. Да, на батле пак си ботам, парагър. Да. Бебе апър фрагер, мен. Мими да е чист. Аре, бе, Дано, хепни ми, Дано, what the fuck не си пейто? Аз съм на сайта вече. Обиждаш, тръгвам се. Един е шорт, другия е тук. Дана, брато, рак. Бейстър. Аз съм го хитнал даже, брат. Шорт. Бейс. Положението е хана му там. Положението е... Положението е тежко. Не знам кой хвърли бомбата. Но good йоп. Йоп твою мать, бе. Good йоп. Молодец. Сега пока на няма да приема. Идей. Обясли. Да не е от някой 35 годишен. Не, нали че чак? Не, 70 годишен. 70. Дигнахме летвата. Биби, колко беше, колко годишен беше това, дето беше казал, че си?
Чакай, стой, стой малко. Ей мока, ей мока, брат. Да, братле, той първо губи, после... Тихо, дай, тихо, тихо, мазво, стойте го, бе. После ще спитате, бе, бе. А защо е скрито тук? Кой го е кашир, брат? Бах, ти косте скрито. Отзад. Дефолт скин е по-добър, брат. Да, още верно. Отмит флашната пак. Тихо, бе. Jesus Christ. Биби, аз знам, че си параш по големия, ама чак 70 годишни. Не, не си парам по големия. Бе, това с този 70 годишен, това е направо отвратително. Не, бе, това беше казано на някакъв приятел. Аз ти кажа, да, да е прав, степ, да. Степ, да, да. Не, не, класиката си е с степ, систър, брат. Е, да, да, бе, степ, да, да, някаква нова. Един приятел, за случай в сериалния живот, този сич. Не, моля? Не, кеш, лъжеш. Брат, не, майка има нов мъж. Който доведа дъщеря, брати, след двамата са гаджета. Нееее. Те са били гаджета преди ли сега, като се запознали? Мисля, преди ли сега, като те са тръгани? Биби, помогни му на това, брат. Опа! Не съм го видял. Отдолу те скопа някъде. Да, точно. Видя го на стерс. Минус 70, брат. Та, тия са били гаджета преди, преди трябва да тръгнат или не? Не, като са запознали. Ужас, брат, ужас. И аз все още са вече години нещо. Бе, как не им е гадно? Не знам. Те се кефат. Е, да, ама после како се разделят, че е бати хаоса вкъщи. Че търлетната позия, бе. Как техните не са против? Пласти, майка. Не си някакъв демидж, биби. Искам да го пробвам това смок. Easy game, каза, биби. Намит на едно HP. Намит на едно HP. Намит на едно HP един. Бото е на едно HP, другия не знам. Найс! Ера, почнеш? Ай, свирка. Не, много му е. Много му е. Найс. Чакам се свирката. А, не, не съм казала нищо. Даме ме тук свирки в шкафчето на брахне, той седя по това. Вася, може ли пето за пики, ще го върна? И се стъпи свирки. Дай насам. Кеш, дай ми го повърса. Тенкс. Е, върни ми като, търси, нямам пари. Съм го взел аз, съм го взел. Ми като, бе, брат. Нямам пари. 5 лева майка ти взима, ехе. Охраниш, бе, брат. Нямам пари. Дай ми като, Ицо. Ицо, нямам пари, дай ми като. Ицо, е тя, бе, пето, кеш. А, ти стрелям с ръмбус на мина. О, ти стрелям да пикаш. Ицо, а ти стрелям да врага. Биби, аре, излизаме, флаш ми излизаме, чакай, чакай. Флашбак! Ей, бе, флаш. Ай, биби, мен. Ааа! Горе стерс. Брат, полетях. Горе, палат. Знам. Аз съм палат, умря. Пазете цета. Аз го гледам. Къде е? Е на мит. На сирс. Плашвам високо мит. Брат, нисо няма кой да ни види ръмбуста, брат, да се очароват. Да, смисъл, въобще нищо се наказва, брат, ние го правим перфектно. Е, те са трагични, брат. Кои са трагични? Look scoreboard, man. Look fucking scoreboard, блядь.
Ей, да, Антон, не е ботъл фрага, не си. Той има повече фрага в хотела и трябва да пита. Да, е. Ох, Антон, какво да ти знае това? Има там един бомба. На бъто е много умре. Чакай, вземай бомбата. Стой, не се показва, не се показва бомба. Биби, има бъ... Оранжев пик, не се... Биби. Айде, сега вече може. Опа, опа, още един, още един, много близо, взема пет. Средният бъде бъде бъде. Майка му ста. Биби, защо гледаш саксията? Няма да мръдна от тук. Ти бейте. Ходи на... Той е в това, в кичене, Биби. Кичен. В кухня. Там, където жените трябва да бъдат. Брат, много сексистко, да я знам. Кухня, бе. Съм ли прав? Не съм ли прав? Това беше много красив кил, не знам дали го видях. Да, да, добре само, беше. Видях само, че беше в кичен. Аз го видях по стената. Беше от кухня. Беше нъти. Аз взем лака. Е, бати, яко това, бе. Ава. Доп, ава, блядь. Възму бомбу. Де его? Е, пати тъпя смок, честно. Дайте на, а дайте на. Айде, ма. Браво. Ето, можеше по-тъпо да... Глявам шорт. Сети. Дед. Бегава тук. Е, стига бе! Аз тичах на нощто докато... Искаш ли глава път? Попо! Така написа. What do you think you mean? Е, сега. Да, не има, Дана, ще хваща на бикнес, човек. Е, стига, бе! Има тук на, на балкон, има, Дана, ще гледам джека, ти гледай балкон. Е, да, мене ме изнасилиха! Най, nice, Дана, нехай. Един е, аз плантвам, Дана, един е в джунгъл. Весъм... Бай, стига съм спамил. На малко. 30. Аз са. Ах, толпа ме кай на ново... Какво? Един бивш нещо, кай ме на ново... Майко, давай пей за тебе. Геш, това ли не го видя? Пак ли бивш? Да, колко бивши имаш? Холи ши? Добре. Много ти, мани. А те, какво ти, какво правиш с тях? Държиш си ръцете ли? Да. Това е бат, това е лично с деса. А, мен е много ми дреме. Боли в кора. Not nice. Правилно. Представай, Биби, ако съм те обидил, не беше такава идеята. Не, бе, глупости, бе. Добре ли си? Понеже, понеже Христо ми се скара, не искам да видя. Има позор си. Ясно. Е, стига, бе. Скоро, нинджа. Бата, те ме репортват на назад. Двамата са на Б. А, на А, извинете, дайте на Б. Тихо. Юнгел. Ей, гледай Window, Window гледай. Не, гледай Window, гледай Юнгел. Престен ап. Оооо, найс клик. Е, найс трай. Ще бъде ебат. Как беше? Ами, забравих къде е, конектор. Хрис, като дефюзва моментни файер на бомбата просто. Това между другото, се забавляваме малко. Да. Се опита. Не е тук, не е тук.
Приготви си файера. Брат, на файер ли да седя? Да, бе, стои на файер, даже го отвори, просто го дръж. Его е, давай, давай, давай. Мятай, мятай. Гъгъ, изи. Той ще умрът. Граната метни шър. Вау. Както там да би казал, вау. Хареса ли ми това плей, хора? Вау. Вау. Това да служава мега ми клуб. We are 11. Брат, просто са като конуси. Има window. I'm boosted, yeah, lose. Затова го смокнах. Дом джунгл. Браво. Още един. Намалко е, намалко е. Никой не чеква джунгл, абсолютно. Юнгел е малко. Минус... А, не джунгл, ами нинджа. Минус 70. Кой сайт? Биби, пистол. Близ. Пистол, не, не. Не! Тие са сал гета. Ма един е двамата са на малко, май. Предете, виждат, виждате, биби. Надушиха ме. Абе, Петро е много дълго. Явно не само ние сме смръдли, че се вижда остатки. Да, Васе, може ли абе, бе, плиса раз там? 16к, бе. Може ли не, да бе? Не, сама са 16к. Ето вас, аз съм... Ето една АВП, плиса. Thanks. We will make them cry. Thanks. Thank you, my friend. Някой да ми смолкне. Някой да ми смолкне, някой да ми флашне. Някой да ми спечели играта. Ами, ами, да ръжте. Ето, някой да правим ръмбуст. Ела, ела, ела. Да, да, ела, ела на това, бе. Къде, сети се къде. Биби, гледаш ли? Опа, убили там. Ей, ще се парат. Гледам беш. На малко е. Да, на малко е. Да. Каза Биби, гледаш ли? Един, който е на рампа е на малко. Той поне няма да му остави клави трифон. Вау. Ако това беше малко изнасилван. Доста. Нищо, бачите, че съм над даната скоро бъл. Плантва си, какво ти кажеш? Ей, аз винаги това правя. Това ми е идеята. Пасят е, той същия. Кво? Да ти плантара, бачите. Но за мен. Само плантва. Аааа, е си обе. Междуто, брате, Васе имаш, по скор трай имаш 32 точки, имаш 45. Да. Даже 30, даже 31. 31, да. Значи 7 планта си направил, заеби. Еми, да. Къде го фана това? Човека знае в какво да инвестира. На бъща, да. Ох. Оу, оу, оу. Един тип ти рампа, така да. Не, братле. Един е на половинка. На сах. Браво, да, нам. Един на сайт. Айде, айде. Ти идва, идва, идва. Оу, оу, оу. Два на сайм, два на сам, Дана. Еко. Той е така. Сори, пичо. One tap sound, нещо. Зек два, май. Да, добре. Ще отидат на Адана. Брат, вземи добър СП. Той да взел друго USB. Абе, вземе ги тя споко. Аре, пушваме рампа. Status. That's a negative. Oh, bugger it. Bugger it. Let's move out. In position. That's a negative. Ей, излязоха. Заслужаваш да умреш, че ме пада, бате. Окей. Ой. Сенкс, мен, сенкс.
Още има, още имаш, още има. Да. Още им дясно геш. Са? Какво е са, брат, излизай? Това вежда се е моя. Държи се на бъй двамата, най-вероятно. Не, стъпи. Дясно. Еее! Найс трай, найс трай, найс икъл. Добре беше, много. Купуваме ли още едно? Не, купуваме. Купуваме, купуваме. Хе, БК 4750. Хе, АВП без гир? Това е всичко кос, всичко кос. Четири 4750, подредени така, това си е закон. На мида минус 91, двама са на мид. Окей, лок ап е един. Двама мид пушват видно, конектор най-вероятно. Не. Аз гледам шорти гледай долу, аз гледам шорти гледай долу, биби гледам. Шорт, има шорт. Брат, много добре го гледаш този шорт. Ме хитнах един. Yes. Двама са на малко, значи. Е, давайте бе. Минаха ли всички шорт? Не бе, няма никой шорт. Един има, шорт, има, да. Бомба там, да, бомбата, отида ладър. Бомбата е в стеарс, ладър, сори. Да, джунгъл. Бомбата умря. Тетрис. Бомбата е дропната в, в ладър. Уха, някъде в джунгъл. Долу на мите, долу на мите. Найс, найс, найс. Да, на тая емка ти е много любима. Е, стига, не. Чекен. Ти тро. Go play Fortnite. Биби се за тапките. Биби играва ли си Fortnite? А, не. Правилно е? Това е за слабите. Не мога да кажа също. Бата, аз съм играл в Fortnite. Аз съм играл, разве се. Такой не е играл, бата. Беше доста фан. Начато беше фан, като нямаше хора. Шорт ми си да. Кътнешки строяха, братле. Бат, квото е си говорим Minecraft е най-великата игра? Не. Да. Не. Абсолютно е така. Бомбата имаме, имам бомба. Най-продаваната и най-продаваната. Просто мен трябва да ми душа да бъдат. Бомба, дини на едно HP, на едно HP буквално. Ааа, ето аваб. Е, шорт? Няма ти го дам, бе. Бомб, то в спона е, гай, спусти го на едно HP е. Браво, да нямам. Няма ти го дам, вика, аз му казвам да го вземе, той вика няма ти. А, бе. Ей! Смредлю! Ставай се по-добре по-добре. Е, добре. Миналата игра, като бях с 30 кила, нищо не каза. Казах? Как? Какво си казва? Че си направил 30 прага. Бата, гледайте това мим pictures you can hear. Трябва да сложим снимка на Биби. Това е на номап, номап. Оцели го на 75. Така да. 85 го царя. Знаеш как? Хора някой с колко. А, охо бе, аз стига бе. Нямат. Не бъй клиер. Е. Къде? Е, казвай къде? Мит. Да, нагледам ти кроса, къде, ти къде си? Хабет. Каква не беше в него, извиняй? Защото дабъл скофваш, брат, на много къси разстояние. Connection. Я си играм. Еба ти хейтър, Христо. Какъв хейтър? Лобе. Просто му казвам, ще си мисля шотовете. Лобе. Какъв лобе, аз го виждам къде е. Бади, това беше хит също! Не стрелна. Моля, на моя екран стрелна. Окей. Okay. Ето, затова е 64 тик. Бати тъпата игра, аз стрелнаха моя кран. Да, бе, аз ма да. Дай ми дроп, да, на някакво MP9 плюс. Аз след това не се знаят. Не е така смръдно.
Не дей се смя, не дей се смя. Маймуна мръсна. Ти колко си долен. Тапанарите. Пъшко такава. Тихо. Имат на бой, имат на бой, имат на бой. Имат на бой. Мид хитнат много. Лоу хапе. Слышим репорт. Найс ва. Где штоп мид хитнат? Решим това. Е как бе чака брато, има един който е с бомбата на Б. Бомбата на Б е 10 HP. Бъд къде е АВП-то е? Какво? Къде е АВП-то? На 10-те, гайс. Сед. Чу го на ван. Не, това беше Биби. Бъд казах ти. Айде, ела дефюзър. Добре, добре, екскизе моя. Благодаря ти, Хрис, че ми фармиш точно. Поляке, поляке. Тогава знам какво да му напиша. Твоя стара се бердава. Все хубави неща за майка му. Това е пенемит. Ти ги го рампа. Аз гледам даната. Ми дава пеле, ми дава пеле. Ми дава 40. Не, братле. Не, не, братле. Не мога. Той дай просто до идея за това. В смисъл... Как, как? Това, защо играем с човек, който няма прайм? В смисъл... Кой е той? Техния, първия. Той е сам. Нали се търси прайм мач? Да, с прайм онли. Аз съм плил. Като маме и земята е АП-то, плиз. Охо! Изкефих ли се? Изкефих се. Кота? Стана ли патката? Не. Има пас. Пак, как каската врата? Е, стига бе. Рано. Бат, какво се случва в чата? Да, what? Бомбата е при мене. Всички хейти ме с хитър обаче. Как бо? Конектор. Това ми напише, бе. Бат, геш усо са от тебе, че е такива са, па. Ези. Ви си над мене. Аз имам 10 асиста и 3 са кива, брат. Окей. Солти мъч. Слежда, аз съм... Мисъл... Сетил се, брат. Блядь. Ама кейдито ти е смърдливо за това. Ти се хилят да са с асистенции, съеш се. Имаш слабо кейди. Ти игра като... Аре си хейтите геш. Не го хейтим. Какво бър? Не и със своята планица. Ате, какво е това? Ама аз че сега гледам. Ние с него може най-ново се хейтим. Защото само двамата. Бомата е на Б, бомата е на Б. И защото се познавам от 5 години. На Б е бомата, излиза на Б. Окей. Коснах, добър. Идва, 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 АВП, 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 Cold Zero. Беше близо. Аха, видях. Има АВП вътре. Вау! Аз съм го хитнал, воу, найс.
това е бота, брат, убил си. Па, да, ясно, ясно. Where was your shit country was? Shit myself. Фок. Фок казах вчера. Ти си нещо много смешно. Ох, леле, ато е, флашкът ни. Аз устрепявам. Е, да бе, той е тъпро, как е ли? Кросно на сайта вече, на сайт. Свършиха ми патроните. Минус 35 сандвичи, браво. Найс. Това видя ли го, Геш? Да. Ама и аз фликнах, не беше лошо. Моето не беше флик. No scope флик беше. О, найс. Е, добре да, Геш, близо съм до тебе. Не е зле. По този точки върно си близо. Дали го? Не, аз говоря по кило. Да, бе, да, да. Точките не гледам. Или лавия е плантвал много. Salty much. Пак съм на тебе. Е, да, браво, един път се е случило. Запиши си го. Е, един път. Един път. Че лягате ли? Кой няма играе повече? Аз. Бе, Бемян? Да, беше цъкам още едно. Ай, аз също. Тогава чайте, чакаме панкът, той сега свършва ли? Добре, аз идвам да си направя пица, ако кога, може. Значи сега, брат. Лека мен. Айде, чао. Лека мен. Лека геш. Пише, панкът е 12-11, аз ще му пише. Аз се отивам да тегля мачове сега идвам. Кво теглиш? Мачове. Кво е това? Мачове. Да. Залагам, момчето. Цес, мачове. А, боже. А, петки. Слабо. Кво слабо, знаеш как се буснахме с Геш? На много пъти. И смисъл, буквално Геш ме бусна през един смок и аз за кил. Беше нъти. Добре. Беше нъти. Аз ще имам да видя дали кухнята ми не е overcrowded, ако не ще си направя пица. Ако панката дойде, пишете ми по Facebook. Чао. Okay. Вау, бях давала някакви прогнози за някакво турнай за CS. Имам 0 от 7. Браво. Аз като залагах, бях спечелил $15. Браво. Thanks. Very much. Окей. Я ми кажи са и... Просто авангард. Моля? Easy. Твърда единица. И авангард. Твърда единица. Добре, кой ще спечели първи пистол раунд? Ми авангард. Не знам, това е рандъм. Абе, авангард са по-добрите. It's game time! Какво е тоа with me? Един приятел. With me е един смъртлил, никой не го харесва. Кой е по-добър, EG или Авангард? EG. Брат, как EG са топ 1 в света в момента? Може, аз не съм ви чувал никога. Това са и вълчени. Сега топ за грея. От кой беше тоя буст? Брат, какъв е тоя Уизми? Ама пияте го, че ме дразни в чата. Пишете му нещо. Уизми е един приятел. Ма брат, нещо ме товари. Да, това е такъв. Бачите пак, MBB Free Boost, филмар. Принципно, да. О, о!
Найс, намерим. Найс, тиво. Я ми кажете кой е по-добър. При, Итан, Бъстър или Куикърт? Я пак, я пак. Бриз, Итан, Бъстър, Бризи, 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 стоп. Какъв то Джейми? Бате, това е най-големия бейтер. Liquid срещу и Холм. Е, Liquid, дедрите не ги знам. Това е на, не е на CS, това не е на CS, това е на Лига. Е, пак Liquid. MDL, какво е? MDL? Mountain Dew League.